Селекцията бе гореща и резултатите са на ниво. Елате първи да се запознаете с победителите и хитовете на годината. 23 февруари, зала 1 на НДК. 8 годишни музикални награди на телевизия Планета. Шоу-концерт с участието на над 20 от звездите на Планета Пайнер. 23 февруари, вторник, зала 1 на НДК. 8 годишни музикални награди на телевизия Планета. Начало 19 часа. Билети в билетен център на НДК. Заповядайте!